Извънредните тематични проверки по рибните магазини в Хасково започнаха на 2 декември и ще продължат до 6 включително. Основно ще се наблюдава за произхода на рибата, дали е придружена със съответните документи за произход и годност, как се съхранява рибата, ако са рибни продукти, дали са етикетирани съгласно нашите изисквания. Също се проверяват и обектите по отношение на сградофонд и оборудване. Какви производите и дневника за горящ контрол? Най-вече се натъртва на шарана, ето ви. На шарана като традиционна храна. Ето ви, генерално медицинско. От Агенцията по безопасност на храните съветват хората, когато купуват риба, да гледат люспите. На прясната риба те трябва да са блестящи и плътно залепени за тялото. Хрилете трябва да са с розово-червен цвят, а очите да са бистри. Относно живата риба, критерия да е жива, така да се каже. Когато има обаче вече охладени рибни продукти, желателно е, като се гледа рибата, да бъде свежа, месото да е с хубав бистър цвят, да не е подчерняло, потъмняло. Един от критериите са очите на рибата, когато са много посивели такива мътни, а говори за, така казвам, за стара риба. Глобите за риба без документи за произход са от 1000 до 2000 лева. Има и санкции за неправилното и транспортиране. Замръзените продукти, когато се съхраняват при нужната температура и на етикета срока на годност е в рамките на допустимото, там съмнение не трябва да има. Междувременно, хората вече се стягат за празника. Аз по принцип си правя традиционното. Това е пълнен шаран. Запържвам лук, морков, орехчета и си го пълня, но не слагам ориз. Предпочитам по-така семпло и си го зашивам, припичам си го. Това е традиционното, което ние си пожелаваме и си пожелаваме най-много здраве и топлина в дома ни да има. Цената на шарана е същата като миналата година – 8,50 за килограм. Започнаха от днеска полека-лека да вича да се купуват хората, но още е малко рано, ама който обича и предпочита, особено николаевците, които са, те се взимат по-отрано да се подготвят. От Яра съобщиха, че дни преди празника са извадили 15 браконьерски мрежи от водите на река Тунджа и язовир Ивайловград. От реката са извадени 9 мрежи с обща дължина 450 метра. А от язовира 6 мрежи с дължина 300 метра. От агенцията предупреждават, че глобите за браконьери с мрежи и за нерегистрирани стопанства са до 3000 лева.